Това с простия лилюм. Той да ли ви тук азиатски лилюм? Сега ще го питаме. Не ми се струва, че избрахме подходящо време. Няма проблем. Лилюма е много важно. Вчера му го обясня. Аз от Оскара много харесвам микса кани. Вижте, всеки да има. Зеленото. Това е последния карантин. На първата Няма си. виждам. Сега гледай как ще се блъсне. Наредена е. Да. Дай, дай.